Здравейте! Аз съм Шенол Куртов от град Сопот. Честит 1 ноември! Ден на българските будители. Това е литературното четене "Стани, стани, юнак балкански". Първото ни стихотворение ще бъде "Стани, стани, юнак балкански" от Добри Чинтулов. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Срещу народа отомански ти българите поведи. Че сълзи кървави пролива в робство мили наш народ, високо той ръце простира да го избави вишний Бог.